Днес ще повдигна 8 камъка. Това е камък номер 1. Колония от тези мравки, които не съм сигурен какви са. Тези бели боболечки. Какво е това нещо? И да, е интересно. Връщаме го. Аре, бе. Да. Продължаваме с останалите камъни. Камък номер 2. Преди съм намирал тук много интересни неща. Така че... Не мога. Стомошка! Още мравки. Паяк! Стомошка! Това е скалпендра. Ой, щипалка ли? Още камъни. Продължаваме с това, което е разцепено на две, така че това са камъни 3 и 4. Да започнем с 3. Нищо. 4. Отново нищо. 5. Това. Другите има смисъл, освен този. Нищо. Това си от какво майче има нещо. Това е това. Камък номер 6. Нищо. Камък номер 7. Няколко щипалки. Ето тук има още. О, не, чакай, всъщност това е място, където тези щипалки се крият, защото те всъщност са и горе-долу социални животни. Видях 4. Ето я даже и дупката им. Вътре може да видим една. Камък номер 8, последен. Тези още щипалки. Какво става? Вижте колко щипалки, малък изопод, някаква ларва, охлювче, още охлювче, още щипалки, вижте тази тук. Вижте колко много, това е цяла колония, там има една ларва, на бръмър, не ларва, нимфа, не. Не, това е охлюв, не нимфа. Вижте колко са тези щипалки. Не знам дали се вижда.